Най-малко 140 души са били убити от въоръжени лица, които в продължение на два дни са атакували отдалечени села в северно-централния нигерийски щат Плато. Това съобщиха оцелели и официални лица. Нападенията са последните от поредицата масови убийства през тази година, за които се смята, че е отговорна кризата между фермерите и скотовъдците в западноафриканската страна. Тъжно е, че през последните два дни загубихме невинни хора в резултат на непрестанните нападения. Позволете ми да кажа, че това е прекалено. Не можем да продължаваме с тези безсмислени, глупави и непровокирани нападения. Тази загуба на животи е напълно неоправдана. По време на атаките нападателите са се насочили към 17 общини. Някои от местните жители разказват, че са минали повече от 12 часа преди службите за сигурност да се отзоват на техния зов за помощ. Нито една групировка не пое отговорност за нападенията, въпреки че вината падна върху пастирите от племето Фулани. Те са обвинявани в извършването на подобни масови убийства в северозападните и централните райони. Десетилетният конфликт за достъп до земя и вода в региона допълнително задълбочи религиозното разделение между християни и мюсюлмани в най-многолюдната африканска държава.